Здравейте, ягодки! В момента сме на гара Искър. Това е бързия влак номер 1613. 16-13? Да, бърз влак номер 1613 от София за Свиленград на ЖП гара Искър. Ето. Ето го на там влака. И сега съм с Мартин Сирмин. Да. Да, ето го. Ама абонирал, бе. Абонирайте се. Хубави и смешни видеа прави. Има и клип с мене. Да, и снимай влака как там. Да, ето го там влака. Добре, да, знам, че е кратко видеото, обаче... Не, между другото си говорихме с някакви хора там. Да, значи съжалявам, че е кратко видеото. В понеделник ще се реванширам и ще има по-дълго видео. Така че аз много съжалявам за... Да, днес така стана. И сега ще ходим, имаме трамвай да фащаме. Ако пълните видеото с трамвай 23, най-стария трамвай, сега него отиваме да фащаме. Ето го влак още там. Вижда се още в далечината. Това влак ще дойде ли са някакъв? Сега не. Няма да идва влак сега. И сега отиваме към трамвай 2-3. Съжалявам, че пак клипчето е кратко. Да, пак съжалявам. В понеделник реванш. Дайте па. Ако не, ще има пак бонус видео. Дайте палец нагоре, смирите за канала. Чао!